Не игнорирай признаците на косопат, като коса по пода, по възглавницата, на четката, защото може да стане много сериозно. Истината е, че това е ясен симптом на последващ косопат. Това се дължи на неефективните и скъпи шампуани и стилизанти, които ежедневно прилагаш върху косата си. Но те само единствено увреждат косата повече и повече, правят я по-тънка и по-слаба, а заради това тя окапва. 80% от страдащите от косопат действат прибързано и хвърлят купища пари за скъпи продукти, пълни с химикали, които обещават прекалено големи, дори невъзможни резултати. А реалният резултат от тях е сух и раздразнен скалп, тънка и чуплива коса, плюс още повече косопат. Но спокойно. И аз бях като теб, обаче намерих решение и то 100% натурално. Именно маслото А1, което спира косопада и връща здравината на косама, като за крайен резултат ще имаш гъста и красива коса. Отиди на Amoris.bg, кликни върху продукти, намери маслото